Уважаеми колеги, ще кажа няколко точки по това какво мисля за този доклад, тъй като той, за съжаление, не е достатъчно добър, за да се справи с проблема в частта му за трафика. Първо, изискванията са прекалено завишени, за да могат да се активизират тези мерки, които са описани. Със сигурност е по-разумно да се помисли в посока сваляне на тези изисквания, така че в много по-ранна фаза да имаме позитивно справяне с проблема, такова каквото се описва, че ще се случи с тези мерки. Преди малко кмета на София показа сайта европейския за качеството на въздуха. Ще му отговоря с картата на airsofia.info, която може да видите всички в момента и която е червена. Тя не е зелена в момента. А гражданите не вярват на една карта, която се базира на три измермателни станции и то без такава в центъра, а вярват на карта, която е с 300 измервателни станции. И тя показва коренно различна ситуация и тя е в противоречие и с твърденията на министъра на околната среда, който излъга, че превишаването на тези норми се случва едва ли не, виждате ли, един-два пъти в годината, което не е така, защото просто фактите показват различно. Сякаш въздухът е замърсен само в центъра, защото тези мерки касаят главно центъра на града. Къде са мерките за кварталите? Защото какво ги грее хората от Красна Поляна, че няма да влизат коли в центъра на София? Те имат различен проблем и е редно също да се адресират и техните проблеми. Апелираме. И днес кмета на София правилно апелира да слезем от колите. Само че, наречете го популизъм, как дойдохте днеска на работа? Това е похвално. Как дойде кмета на София? С тролей. Хубаво, браво, поздравявам го. Хубаво е, ще бъде и всеки ден да идва на работа с градски транспорт, защото... Така е. Казвам само, че в тези мерки се изключват колите на властта и тези, които са служебни коли. Защо? След като властта е тази, която трябва да покаже примера за това как гражданите да следват. Така че призивите са хубави, но е хубаво и те да се следват от тези, които ги изразяват. Няма да се задълбавам в повече от тези наистина пораждащи недоумения мерки като паркирането на главните булеварди, защото не мисля, че това е една от правилните мерки, които е за да се ограничи трафика на коли. И без това в момента тези булеварди са задръстени. Когато спираме колите, това правим и предпоставка за забавяне на градския транспорт, което при положение, че в момента органите на реда, които са призовани да спазват правилата, т.е. в бусленти да бъдат глобявани тези коли, които отиват в тези бусленти, не го правят, е хубаво да помислим и в тази посока как да приоритизираме и да направим, защото е прав Прошко, че и безплатен да стане транспорта, няма да се качиш, ако ще ти е по-бавно. И това е една от причините, поради което хората си използват колата, защото по-бързо стигат до крайното място.